Иляне, ти ли си? На 29, работи в IT фирма, иначе интелигентен. Обича да се върти и е превъртал играта няколко пъти. Дава с катеренето и с ходенето. Иляне си школок, момчета. Пролетта прави сирене. По душа е предприемач. Винаги гладко избръснат. Що? Има гел за бръснане, спорт, Нивея. Ето го Иванката. Младеж на 23. Барман, бачка в най-якия бар в столицата. Къмпингар. Обича да пътува. С колело, бе, пич. Знаем си го. Ванката е парти бой. Винаги усмихнат, винаги с причина. Знае как да забавлява хората около себе си. Той е в центъра на купона и купона е в центъра на Иван. Успява да привлече вниманието. Винаги оцелва точния момент. Не винаги. Важното е, че винаги можем да замажем положението. Естествено, с гел за коса спорт, Нивея. Това е Марто. На него определено му хлопа дъската. Лонгборд, скейт, без значение. Иначе е фотограф. На 25. Марто пързаля улици от дете. Или детето в него. Няма значение. Благодарение на Нивея, Марто отива в UK да развява коси на лонгборда. Марто, нали ползваш шампуан за коса на Нивея? Супер! В играта сме! Ася, на 25. Нежната част от бандата. Тя е супер гореща. Тя обожава плажа, дори и без Ди Каприо. Ма по-добре с него. Тя е розова до край. Мода, лиготийки, сладолет, розов, пазаруване, магазини, джапанка, панделка. Цвете? Не, супер кифренско стана. Чакай малко. Ася е супер точна и всички я обичат. Тя също обича всички. Нали Ася? Тя не може да устои на истинските мъже. По-точно на Нивея Спорт. Те четиримата заминават в Европа заедно с Нивея Спорт.